Здравейте, аз съм Богомил Георгиев. Завършил съм фармация в Хайделберг, след което съм работил в университетската болница в същия град, а след това и в аптека. През последните 5 години работя в международна компания, в която ръководя проекти за създаване на лекарства на европейско ниво. Като учредител, а по-късно като председател на Да, България Лозенец, организирам срещи за скъсяване на дистанцията между граждани и политици. Освен това, отскоро съм съосновател и член на настоятелството на читалище Мечталище. Ако ми гласувате доверие да стана част от Европейския парламент, ще се включа в Комисията по обществено здраве. Ще работя за това през европейски политики за ранен скрининг и превенция ние, българите, да сме по-здрави. Другите ми основни приоритети ще бъдат да живеем в безопасност чрез създаване на обща армия на Европейския съюз, както и гласът на България да се чува по-силно и повече в Брюксел. Гласувайте за мен, за да се чува вашият глас в Брюксел. Благодаря ви!